беше, чухте Спиричуъл от Валентин Вълчев в изпълнение на Ивон Димитрова и Симеон Златев от първи клас. Тази вечер ще чуете още талантливи ученици от специалностите акордеон, класическа китара и флейта, както и различни камерни формации. Освен солови изпълнения ще прозвучат произведения за 2-4 китари, акордеонно дуо, дуо флейта и китара, китарен и акордеонен ансамбъл. Ще бъдат представени интерпретации на романтични и съвременни композитори. Преподавателите от специалностите класическа китара, акордеон и флейта, моя милост Нели Недева, Биляна Найденова, Севдалин Стефанов, Марин Цачев, Веселин Иванов, ще представят своите ученици и ще чуете даровити деца от първи до 12 клас. А сега ще чуем следващото изпълнение на Емил Петков, който ще изпълни Алфред Котин, руски романс. Чуем са танци. Акцента в този концерт е поставен върху танците. Ще усетим сръста на тангото, красотата на валса, енергията на испанските и латиноамериканските танци и силата на българското хоро. Всъщност, като говорим за танц, ще чуем как пръстите танцуват заедно с поструните и клавишите. Ще се опитаме да постигнем това единение между хората, това преливане на емоция и енергия от човек на човек, водещо до истинската хармония, която музиката може да ни даде. Дария Котева ще изпълни Шоро от Доминго Семенсато. Thank you.
Васил Иванов, преподавател по акордеон. Нашият инструмент, както обичам да казваме, е самодостатъчен. Тоест можем съвсем самостоятелно да изпълним без нужда от друг инструмент за акомпанимент всякакъв вид произведение. Това се дължи на това, че имаме един ляв корпус, който играе работа на нашия оркестър. И може би сме единствен инструмент, който свири на два инструмента едновременно различни. И тъй като говорим за танго, и ние ще продължим на тази вълна, Радослав Добрев ще ви свири компарсита от Родригес, това е може би най-известно такова в световен мащаб. Именно ако примете в лява ръка, прави тангото да бъде такова каквото е. Емблематичните произведения за гитара, сред които е и арабско капричо. Тази вечер ще го чуете в изпълнение на Божана Радева.
валса. Това е от най-разпространените танца въобще в света. Най-вече в Европа, където е възникнал. И без да бъде изчерпателен, в няколко страни той е изключително популярен. Най-вече се е така внедрил в бита и в народопсихологията на австрийците и на французите. Всички знаят за валсовете и виенските на Штраус, баща и син. И за френския валс, който е част от тяхната народна музика, е прият като такава. В Испания не може да говорим за понятието испански валс като наречително, но е широко застъпен в тяхната музика. И сега ще чуете една пиеса от Емилио Камилиери, казва се Долорес, и цялата е в валсов ритъм. Изпълнява Теодор. Благодаря. А само леко докосване. Ръка за ръка, лице срещу лице, най-важно е да знаем, че нашия партньор се движи в същия ритъм, както рисуваме танца. Филип Нахаведян и Йоана Костадинова ще изпълнят кубински танц.
през споменах, той е популярен повече като бално-дворцов танц. Във Франция е по-скоро с инструментално значение и не е за танцуване, а за слушане, има концертен характер. Френският вас е особен с това, че е особено емоционален, особено завладяваш със своята носталгия, понякога със своята лиричност. И това, което ще чуете тази вечер, е ярък представата на този пример. Един от безбройните френски музиканти, Жером Бришар, е написал един прекрасен вас, изпълнява Станислав Николов. Сеговия. И всъщност Андре Сеговия, прочутия испански китарист, го провокира да напише етюди за китара. Вследствие на което Вило Лобос написва 12 етюда за китара, концертни етюда, които са базирани върху музиката на бразилските улични музиканти, наричащи се шоу. Тези етюди стават емблематични в концертната практика, изпълняват се по конкурси, концерти, така, по света от световни китаристи. Сега ще чуете етюд номер 11 от Тайтур Вирлобус в изпълнение на Максим Христов. Thank you.
често в практиката двама приятели музиканти се съберат и творят общи неща. Всеки дава своята идея, както в случая два музиканти с фамилия Сток и Баримар са написали един валс, който се нарича Идуй Амичи, от италиански би трябвало да звучи като двама приятели. Изпълняват Станислав Николов и Теодор Бъбър. На огрижените. Тангото преживяваш онова, което ти мъчи. Хубаво е, че прави мъката ти вълнуваща. Как ни въздейства тангото? Насочва ни погледа навътре, потапя ти в мисли, хипнотизира ти. Тази вечер ще чуем две изпълнения на танго. Първото ще бъде на Бела Вичева, която ще представи бразилско танго от Исаяс Савио, след което аржентинско танго в изпълнение на Филип Нахабедян от Астор Пиацола.
един стил, в който нашия инструмент има широка популярност, това е народната музика. Има защо? Тъй като инструмента, както казах, е способен сам да се акомпанира и е подходящ за изпълнение в бита. И заради разнообразието на тембрите и заради достатъчната си виртуозност. Йордан Кънев е един добруджански акордеонист, който е написал на Янина Ръченица, която е от Тракийска фолклорна област. Изпълнява Димитър Калачев. Жербел Тужев и други джаз музиканти. Тази вечер ще ви представим едно дуо от 12-ти клас. Никола Данев флейта и Тимур Бокуревич китара, които ще представят Шоро и Самба Шоро из бразилска суита на Селсо Мачадо. Музиката
преди големите музиканти се събират най-често заедно за да творят, което е много лесно обяснено, тъй като се вдъхновяват взаимно. Само от известните френски композитори Андреа Стие, който е подчертан мелодик и романтик, и Клод Томен, който е представител на джазовото направление, са се събрали и са написали една пиеса, която са посветили на своя приятел Жос Пазели. В нея ще бъде, че чуете точно този диалог между романтичното и джазово начало и се е кръстили просто на Жос, т.е. на нашия приятел. Изпълнява Илия Димитров. По едномената пиеса на поета, испанския поет Хименес. Thank you.
Виртуозни акордионисти са малко ли повече повлияни от неговият стил на свирене. А той е много особен, с изключително пъркави украшения, с мелизматика и с особена мелодика, която може трудно да бъде подражавана, освен ако нямаш, както казвам, музиканите, специален пръст за това. Така Димитър Петранов, мисля, че има такъв пръст да изсвири едно негово произведение. Казва се Коконешко хоро. Той е от Шопска фолклорна област. Thank you.
Сега един танц от областта Андалусия в Испания, Сегидия, в изпълнение на Тимур Бакуремич. И това е известният на всички стил Пасо Добри.
това е образно казано корида в музика. Това не е очудващо, че е толкова пламенна и толкова мъжки звучаща. Паскал Маркуно написал една известните басова бута, която нарича Испания кани или превод да живее Испания. Изпълнява на културния ансамбъл.
гимназиален етап от официалното училище. Честно се съпитваме само на едно дете, което е болно. Първоначално доста се оплаших от предизвикателството с това да работя с едни вече доста оформени музиканти и едни, които току-що прохождат. И съответно, първоначално ги разделих на две, по-големи и по-малки. И общо взето големите ходиха на участия, свиреха напред-назад, а малките нищо. И в един момент ми се стори, че изобщо не е често това. И реших малките деца да ги пусна направо в дълбокото. Искам да ги поздравя за трудолюбието, за това, че се справят доста добре с трудния материал, който им давам. А пък големите искам да ги поздравя с това, че са много търпеливи и чакват малките да си научат партиите. Първата песен, която ще изсвирим, това е една миниатюрка за пиано на Бела Барток, направена много добре за китара, за китарен квартет всъщност, от английския преподавател. Андре Форест. Следващата пиеса също е обработена от него. Тя пък е една китайска народна песен, казва се Бяло цвете. А третата пиеса, която ще изпълним, всъщност е една тема от голяма опера, всъщност пак Пасо Добле и Мануел Пенея и Дива котка.